обикновено учителите са ни казвали, като влизате в училище, не дейте да минавате през тая врата, включват се алармите и ще дойде СОТ и полиция. Отваряме, защото наистина мислим, че има учител. И бам, включиха се едни аларми. Да, иначе аз както влизам в училище, понеже започнахме някаква работа. И охраната, нали, сота, идва до мен и вика, ти на къде? Аз викам, аз съм на репетиции, нали? Имате ли учител? Ние сме без учител. Къде учиш тогава? На репетиции? Но ние тогава минахме между гадките, защото сотаджиите мислили, че някакъв гълъб се е пуснал в прозорците. И че има отворен прозорец на втория етаж и ние тогава камък ни пал от сърцето и ние викаме, да, сигурно е това. Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в нов епизод на FTV подкаст. Днеска ще ви представим Уиндзейн. Момчета, представете се, кои сте. Аз съм Тодор Иванов. Ритъм китара и егенето само да си и вокал. Аз съм Станислав Камаринчев, сол китара и бек вокал. Петър Кънев съм аз, бас китара и бек вокал също. Там какво означава името Уиндзейн? Как много интересен въпрос. Уиндзейн? Винаги напитат такива въпроси. Да кажем, че Wind идва от една песен на Scorpions. Wind of Change. Wind of Change. И понеже в началото на създаването на групата имаше едно момиче, което Няма да изпомня името. Да, няма значение кое е това момиче. Не разбирателство се. Да, и тя реши Зейн, нали? Зейн? И това е като че. Вече не е част от Вече не е част. Я разкажете тази история. Само да довършим с това. Чакай. Да. Wind от вятър и Зейн. Проверихме го в Google преводача. Обаче на някакъв африкански зулуски език означава дете и така децата на вятъра. Защото не върви, защото просто не върви постоянно. Как се казвате? Уиндзи. Които и Уиндзи? Да, и... Не, той аз начало се чуих какво означава Уиндзейн. Да. Добре, а как решихте точно рок група? Не рап, не чалга или някакъв друг стил? Може би, защото рока, нали, защото ние сме алтернативен рок, нали тъй? Нещо такова, алтернативен рок и повече се слуша. И затова решихме точно рок. И са по-хубави песните и... Добре, ама той рапа има хубави песни. Защо не рап? Така е, ама... Защото не сме рапари. Да. Какво е прича група с рапа Вече имаше да в иконома. На въпроса защо се разделихме. Имаше хора, които набутаха, случайни хора, които нямат това умение да пеят в нашата група. А ние всички сме с някакви данни, да. Имаме някакви данни. Въпросното момиче нямаше данните. И доста дълго време мислихме как да направим тъй, че просто тя да се махне от групата, защото не искаме да излезем гадни групи, защото винаги сме я подкрепяли за пеенето, никога не сме й казали не можеш да пееш или нещо подобно. И имаше един случай в една от нашите песни Бягство, на която според мене, защото аз я пея високо и пея отскоро. И за мен това е една от малкото песни, които аз мога да пея като хората. Обаче там е работата, че тя е... малко е туркиня. Да, и малко някои думи, когато се изразява, не може да ги каже. Не може да ги каже точно както се казват. И хората ни казват, нали, не го казва правилно, защо ни направите забележка. Ние направихме, нали, забележка по време на репетиции. Аз си направих забележка. Не, после аз имах, Стаско имаше моята подкрепа. Наистина. И тя тогава почна драме. Тя започна скандала, че аз не мога да пея и аз много се ядосах, защото в принцип
Единствената песен, която мога да пея като хората. Единствената. И да ми кажа, че не мога. Единствената песен, която мога да пея, изкара Моника Дъра. А вие преди изобщо да направите самата група, да я сформирате Уиндзен, занимали ли сте с музика? Да започна ли аз или? Който иска. Аз се занимавам с пеене предимно от 7 години. От първи клас, 7 години. И ходех на уроци по китара. 3-4 години, нещо такова. И да. Аз почнах с пеенето от миналата година или... Да, по това време почна. Някъде към края на 9-ти клас, октомври месец някъде беше. И почнах, той ме запали, каза ми, че имам някакви данни за пеене. И започнах да пея. Но пък преди това ходих си на уроци на китара. Колко време? Горе-долу 3-4 години. И аз някъде там. Аз като най-опитен по китара ходя от 6 години, ще стават 7 другата година. По пеене бях в училищен хор, после от 5 клас до сега ходя на вокален педагог. Хор и вокален педагог има тотална разлика, буквално. И като цяло, да. Има ли сте някакви големи участия? Да кажем на сцена, пеете пред голяма тълпа хора. На сцена... Сега наскоро имахме. Винаги... Всяко едно наше участие е било на някаква голяма сцена. Винаги сме свирили в зала Сливен. На почти всяко участие сме в зала Сливен. Подгрявали сме много големи групи, като BTR, на Mary Boys Band, на Тангра. Тези групи сме ги подгрявали. И като цяло това са ни, нали, най-големите изяви. Но първото ни открито участие, така на открита сцена навънка, беше наскоро на фестивала на Стотелови води на 13 септември. Да. На Стотелови води? На Стотелови води, да. Това дето беше... Септември беше? Да, сега септември беше, да. Преди няколко седмици. Да. Имате ли някаква любима песен от вашия албум, вашия репертуар, да. Аз мога да кажа, че Бягство, понеже тази песен ние започнахме, нали, групата с Бягство. Да, и на нас не е много хубаво, като я пеем, като я свирим. Просто с тая песен започна всичко. Да. Тоест тя е и първа. Тя е първа, да, и... Първоначално историята е доста забавна. Двамата с него, тъкмо се бяхме запознали, почнахме тъкмо да излизаме повече. И ни идваше идеята постоянно да излизаме двамата с китарите и да свирим. Обаче, той ми даде идеята за тази песен. Аз български песни по принцип много малко знам, обаче са малко. И той ми предложи, дай да направим Бягство. Към това е тази песен сега. Научих я и почнаха първите опити за това как да свирим Бягство. И различни опити, различен начин на пеене, различно свирене и накрая се стигна до това с Петър. От нулата. Да, от нулата. Добре, има ли са някакви... Вие самите песни качвате ги в YouTube или? По-скоро изявите, които сме правили по концертите, да, частите от песните. Ние сме имаме YouTube канал. Добре да питам, училището помага ли с самата музика? Много пречи повече? Много ни помага. Ако мога да започна, аз искам да благодарим, нали, от името на групата за ръководството на Иконома и за директора най-вече, най-големия ни фен, разбира се. И да, като цяло помогнаха ни финансово и много... Това беше най-голямата подкрепа, която сме имали с някой, който... Защото ние започнахме от нулата, започнахме от салона, нали? Да. Ние още сме се в салона, обаче бяхме навънка, нямахме нито стойки, нито нищо и... Идваха учители най-различни, за да ни държат микрофоните. Учители? Учителите се да ви държат микрофоните. Да, ученици и учители. За да свирим, да си направим репетицията. Това беше началото, аз няма да забравя. Тогава даже мисля, че колони
колони имаше, обаче... Не, имахме. Обаче имаше някакъв проблем, се срещам с пулта ли беше, с... Не, имаше нямахме проблем с- ефекти. Нямахме ефекти. О, да. А ефектите много помагат за различни песни. Ефекта, Не, то да го обясня по прост начин, това е като нещо като копче, дет като го настъпиш и ти кара китарата да звучи по различен начин. Да, heavy metal, Всякак. Електрическа китара. Да. И реално за някои песни ние няма как да ги свирим. И училището ни купи ефекти, купи ни акустични китари, купи ни барабани, уреди ни място, където да можем да се събираме, да свирим, до което да имаме достъп. Много неща уредиха. Да, самото много училище е благодаря. финансирал. Много. Наистина, да. Да, по принцип барабаните са от общината, но с помощта на училището. Да, имаме точно. барабани, Мисля, да. пак е помощ от Но училище. ние в началото имахме проблеми с микрофоните, защото бяха едни безжични, които правиха доста проблеми. Вие сега с такъв професионален. Еми, да се каже. Може да Защото кажеш горе-долу. пак сме нали с кабел, обаче тези микрофони с кабел са много по-добре, отколкото бежични. Да. Добре, всичко на всичко. Съждавам, че се включвам. Няма Няма проблем. нищо. Няма Няма проблем да проблем. водиш. Такова. Каква е цената на това? Дето си идва. Макар и да е за кратко време. Пак е... Не е свише и така. Ами пак е се доказали нещо. Колкото и да е. Цената е в това, че ние искаме да покажем на всички, че всичко е възможно, че Да. може всеки да е сплотен с всеки. Защото, както знаете, нашия барабанист не е като нас. Да е ром и показваме, Защо? Стига, Защо? показваме така едно единство. Защото Да, показваме, че има можем- разделение. И ние го показваме на хората, че какъвто и да е човека, той даже може би е най-добрият музикант, който познавам. И то... Са гордей като го живи сега. Да, много се гордей. То като цяло... Но също морално ние сме много добри приятели, връзката е много голяма, споделяме си всичко и музиката спотява. Добре, има ли си някакви, да кажем, самата мислите нова песен, някаква изцепка по време на свиренето има ли си? Изцепка. Винаги имам. Винаги. Всяка една Ако репетиция. искате, разкажете някаква. Ами, аз се сетим. Значи, един път, сега ще каза, един път, както те са се свирили, нали, защото бяха трима. Трима ли бяха, четирима? Да. Нали, с Дидо за учителя. И да, с Дидо, с Мексикото, нали, барабаниста, той и той. И те по едно време, те си мислят, че има учители, нали, в училище, пък Не. това е събота и неделя. Не, нещо. Чакай. То какво беше? Значи, сега да го разкажа подробно. Твоята Не, гледна точка. От да. нашата, да. защото Като- буквално бариерата Ние там, сме четиримата. Бариерата, Е металната, вдигната, е да. вдигната. дето старшите седи. Входната врата се вижда. Да, вижда. Не е широко отворена, както по принцип, обаче се вижда. Вдигната е, все едно има човек наистина. Да, все едно има човек. И влизаме вътре в училище, точно там от нашия вход, да стигнем до репетиционната. Влизаме, закачаме си китарите и пускаме пулта. Обаче, проблема беше, че пулта не се включва. Ние почваме да търсим какво става и стигваме до извода, че няма ток. И почваме да бърникаме, да гледаме навсякъде. Не, няма ток. И на кой му беше дошла идеята, не помня, На Дидо. да влезем, Дидо беше. да влезем в училище, защото както влезем в салона и, нали, знаете, има едни стълби нагоре, дето са коридорите. Да. И тая бялата врата, обикновено учителите са ни казвали, като Да. влизате в училище, не дейте да минавате през тая врата, включват се алармите и ще не дойде сон. Ще дойде и полиция. И на нас полиция. какво ни идва, отваряме, защото наистина мислим, че има учител. И бам, включиха се едни аларми, всичките сме притеснени, затваряме се, обикаля човека и точно закъсня и тогава ни измъкна
Да, иначе аз както влизам, нали, в училище, понеже започнах, имах някаква работа. Влизам аз в училище и охраната, нали, сота, идва до мен и вика, ти на къде? Аз викам, аз съм на репетиции, нали? Имате ли учител? Ние сме без учител. Къде учиш тогава? На репетиции. Той тръгва да се заяжда, добре, хубаво, ела с мене. Защото има аларма, аз викам, пък аз не знаех за това нещо. И отивам аз вътре в салона и гледам вратата заключена. А пък охраната беше ли с мене? Май не беше. Не помня, нали? Не беше с мене. Не беше. И те седат четиримата. И се крият. И беше много забавно тогава. Най-забавната част беше, когато влизаме в училището. Първо нищо не се чува. След това се чува нещо като свистене и се чува една аларма. Хубаво. Почнахме да тичаме и викаме бързо да влизаме в репетиционната. Първата мисъл на Петър беше да звъни на баща си, го пита какво правим. Той се изнерви веднага. Вика, скривайте се бързо в репетиционната и чакайте. Но ние тогава минахме между капките, защото сотаджиите мислили, че някакъв гълъб се е боснал в прозорците и че има отворен прозорец на втория етаж и ние тогава камък ни пада от сърцето и ние викаме, да, сигурно е това. Значи без да искате сте извикали сот. За цялото училище. Но ни казаха да излезем от училище, защото ще патрулира патрулка, докато не се върне тока и не се махне. Не се сложи бариерата. Тогава едно от левичетата беше там. И ние на акустично карахме тогава. Измъкнахме се. Минахме между капките. Меко казано. Да. Добре, някакви големи бъдещи проекти имате ли? Бъдещи проекти... Може би апгрейд на репетиционната като цяло. Искаме да направим по-хубава, с по-качествени техники, с нали, украсяване на цялата стая. И да, като цяло. И авторска песен. И имаме идея за авторска песен, да. Ами, сте изобщо да се направите някакво отделно ваше изцяло направено студио? Изцяло отделно направено. За това нещо се изискват средства, адски много пари и отделно място, където да имаме достъп постоянно. На такова място няма да е с ток, светлина. И това са излишни разходи пак. А там имаме всичко. Единствено и само, че трябва да се оправим вече както ние си харесваме. Тъй, че за сега нямаме такъв план. За бъдеще като цяло. Кой е най-емоционалният момент на сцена? На сцена най-емоционалният момент. Първият път, когато излязахме на сцена, беше, нали, първото ни участие, официално дето беше. Зала Зора на концерта на мама там за Мис Министър май беше. Да. И миналата година, или тая беше? Тая година ли беше? Слушам миналата учебна, но тая година. Да. И понеже ние нямахме тогава барабанист, бяхме само тримата. И казваме, нали, на озвучителя, ето ти барабани, те са, нали, MP3, нали. Електрически? Да, такова като звук само. А пък ние ще се ориентираме кога да почнем, кога да спрем, И той пуска, нали? Обаче Дидо май беше. Дидо беше. Дидо звучаше. Обаче имаше един друг, няма да му кажем, имаше един друг, дето реши, че барабаните звучили като... че не звучили хубаво и няма да е хубаво, нали, да са пуснат. Затова каза, няма. Да. Аз се ядосах, много се ядосах. Почвам да ги гледам двамата. Фърлям, тръжкам. Не, то тогава какво стана? Някаква какафония, спиране, пускане... Да, и направо се объркахме и барабаните също. На самата сцена също. На самата сцена, да, пред много хора, пред цялото училище. И то пълна зала. Той въобще не паника. Няма място да се разминеш. Аз в началото двете песни нямах никакъв бас. Но другия емоционален. Както го казвате, звучи все едно е бил един хаос на сцена. То беше ужасно и след това, защото ние сме репетирали толкова много тия песни, за да може да нямаме нито една грешка.
И тези хора ни объркват ни плановете, бъркат и в следващия момент ние по някакъв начин трябва да импровизираме, за да може да продължим песните, защото винаги ако музикант излезе на сцена, дори да обърка, никога не трябва да спира да свири. Продължаваш и не спираш. Другия емоционален момент е, може би, излизането на сцена с директора. Излизането Това се е случва. Да. Това се случи на номинациите. На 6 юни. Номинациите там, награждането на учениците. Това е най-големия концерт. Моля? Годишните номинации са пада най-големия концерт. Май да. Като цяло, да. Може би на 75 години иконом на 19 април. Не, тогава беше просто празник и свирихме на една сцена с БТР и бяхме с нашия си барабанист и свирихме пред хора от различни градове, но в гимназии като нашата, нали? Икономическа, да. И искаха снимки с нас, буквално непознати дечица идват, искат снимки с нас, ние не можем да повярваме. Ние се радваме, човек. Да. Или пък също така ние свирим, нали, на една песен на Бягство. И само гледаш един фенер, втори фенер, трети фенер, бам, цялата зала светна. С фенери и направо на стръпа. Уникално беше. Имаме. Аз имам. Точно само за фенерите май нямам. За фенерите аз май имам. Той има мая да. Как се мятат, само че нас не имат обаче. Но се снимат. Да, снимат клас. А какво е най-голямото ви предизвикателство да бъдете една млада група? Много сформирана. Търпението и като цяло това, че сме заедно. Защото това е сблъсък на различни характери, различни хора, всеки има различно мнение, всеки харесва различен вид музика. Колкото и, нали, да харесваме едно и също за някои песни, някои казват не, много е тъпа тая песен. Други казват не, трябва да се разстройвам баса, не. Трети пък я обожават. Той пък, какво да кажем за него? Импровизираме на някои места, да речем солата на песните, аз не ги свиря едно към едно. Аз се свиря моя версия на солото. Да, и ги прави по-хубави. И ги правя по-хубави, по-раздвижени, по-мелодични и такива, да. Добре, какъв съвет бихте дали като нова група на някой човек, който те първо иска да се занимава и те първо иска да се развива в такъв бранш? Да не се отказва. Никой не се отказва и... Ако искаш нещо много силно, наистина се случва. Защото това с нашата група беше само една мечта преди да се срещнем. Добре, а слушали ли се да експериментирате извън рока? Само на събиране. Нямаме китари да ви покажем. Поп-лок. Само чалгичка. Само за хора, които просто е така, като се намаса, има твои връстници, просто. Те са кефете на нашите песни, нали, които свирим, обаче сега да си изкараш една чалга и... Да, тогава да вдигнеш малко настроението, защото нашите песни са някакви, нали, тъжни, обаче като вкараш малко чалга, малко по-раздвижено. Но не го правим. С китарата те пеете пред всички. Да, случвало се и доста пъти. Тримата. Може да изпеете нещо без китара. Трудно, да. Ако искате се опитайте. Беше така една китара да взим поне. Да, поне малко си акомпания. Добре, няма ли някаква, я знам, там да има нещо? Един поздрав ай за компания. Поздрав за масата. Не, припева освен на бе. Печа ли е опасно? Да. Какво беше? Аз съм соло китара. Соло китара. Да. Точно да.
Не. Аз съм върху. Аре, място, дайте един. Ако искате припева само. Да. Добре. Точко ти даш. Ти водиш. Не съм се разгрял. И аз така. Айде за накрая искате. Айде да накрая. Да. За накрая. Обещавам. Обещано. Обещавам. Добре. Нищо не обеща. А как виждате бъдещето на вашата група? Да се разраства вашата група, дали ще стои на едно място, дали ще се разрасне, дали ще стане световно известна вашата група? Какво мислите за вашето бъдеще на самата група? В принцип, това ние не го, нали, Не го говорите. Не. Имам предвид, че не го... Няма значение. Искаме да станем много известни, нали? Няма как да кажем, че не искаме да станем известни, обаче точно този вид музика в България по никакъв начин не са разрасва, не е известна и няма като цяло нови български рок групи, които да са наистина слушани. Те Бетер са доста стара група. Много стара. Да. Но те си продължават, имат някои нови песни. Те са вечни, вечни са си. Добре, какви са вашите амбиции? Да ставаме по-добри. Да се подобряват. Да се подобряваме и да успяваме да работим заедно. Викаш да работите като колектив, без значение. Да, без значение. колективната работа в една група е най-важна, защото няма как, примерно, той да свири на някакво супер високо ниво и ние двамата да сме, да речем, някъде по-надолу и да не можем да му помагаме да свири. По принцип сега барабаниста е на по-високо ниво, нали? В принцип, да. Нали? Да. Свирене. Не, че ние не сме, обаче той повече време... Много повече време е практикувал това нещо и той е по-добре. Има повече опит от вас? Има много по-голям Да, опит. има. Има по-голям опит на сцена, той се е издържал това нещо. Издържа? Излъжи се, да. Ти звучи вау. Лава, да. Може ли се участие извън града? Да кажем, Стара Загора, Ямбол е такива близки градове. Не сме. Канили са ни, обаче... Нямахме възможност, защото... Не, всъщност каниха, но обаче беше се отложило, понеже заради времето, мисля, че беше. В кой град? Къде беше? Не беше заради времето. Не знам. Не. Значи, историята е, че бяха поканили в друг град, даже това щеше да ни е... в Речица. В Речица. Добре, щяхме в едно... Къде бяхме? В Шумен. В Шумен, вярно, В Шумен ни бяха предложили, обаче май... Не знам нищо. Имаше разминавания. Кой на къде беше. Може и това да е било. Вярно. Но в Речица, примерно, щяхме на празника на квартала да... В Речица щеше да ни първия хонорар. Щяхме да сме... Щяха да ни платят. Обаче бях здравословно. Да, бях в болница за известно време. Нямаше как да се получи. Има ли си някаква изцепка на сцена? На сцената, да. Почти винаги помня. Имаше една от песните ни в булеварда в Broken Dreams. Тя беше много... И за първи път я свирихме, ние бяхме свирили толкова дълго преди концерта. Сигурно една седмица. Една седмица, да, И свирихме всеки ден. Казахме се, тая песен ще излезе на сцена, ще свирим, ще стане. Готина е. Хората ще се кефят. Добре. Стигаме в момента, в който ние излизаме на сцената и започваме да я свирим. Обаче, какво се случва? Аз продължавам да свиря. Изключвам, че той има още един куплет за пеене. Просто го режа и продължавам да се свиря. Всички се гледаме тъпо, чудим се какво да правим. Не, после пак влязохме в... След и пак влязохме. И свирих си солото, продължи да пее. Накрая, още една изцепка в същата песен. Накрая има нещо като аутро на самата песен. И стана нещо като объркване. Всички гледат всички. Опитвам се да гледам него, барабаниста и те се въртя в кръг. Да може да се гледаме, да си даваме знаци. Да, защото това е много важна подробност, като свириш с група. Трябва винаги погледите.
Винаги се гледа, само по поглед се разбира да какво се разбереш случва, да, какво да правиш. Само по погледа трябва да се разбира. Да. Вие Иначе... толкова свикнали с друг човек, че само с поглед се разбира. Точно, Именно, да, ние абсолютно. за това говорим, че трябва да сме в много добра, нали, приятелска връзка. Защото За да има ако, някакви... да не става бърквания, да не такова и така, понеже запознаваме от бая време. Добре, а някаква предистория, преди да създадете Уинзен. Как О, изобщо хубава тема, да. Как изобщо Как? се запознахте? Значи, нека да започна. Аз с него, защото аз се познавах, нали, повече от него се познавах. После я ще кажа. Да, и аз се познавам с братовчет му от 3-4 клас, нали, братовчет му на Петър. И с него сме си много близки. Понеже сме си, нали, много близки, той реши да ме покани на рождения ден на Петър. Най-добрият приятел да ме покани на рождения ден на Петър. Не, Не помня. Не, лято беше. И аз отивам, нали, никой не познавам, нито баща му, нито майка му, никой, абсолютно никой, само Данчото, до Данчото. И той ми каза, мога да свира. Ли беше? Така, Беше ми казал, бяхме се заговорили, че... Защото, нали, имаме сходни интереси, да, и влезе в една от стаите, а пък то в нас. Ете китара до китара. И тогава обаче имах 3 китари. Една класическа, една акустична и една електрическа. И почнахме да си говорим, нали, за това. Ние с Тошко се запознахме на рождения ден на Данчо, преди именния ми ден. В смисъл, да, на рождения ден. На рождения ден на Данчо, ма ние се запознахме и те ритах малко и след. Да, да, продължи. И от тогава, нали, имахме с Тошко, имахме едно общо участие, пак на Миси Мистър, обаче само пеене. Само пеяхме двамата. И той ми предложи това за групата. И аз имах. И аз веднага му приех. И след 2 седмици съвсем случайно се виждаме на билярд. И ми вика, ние сме двамата, обаче има още едно момче, Станислав, където свири и той на китари, и сега сме 3 китари. Ама нямаме бас. И аз имам бас в нас и ми идва тъпата идея да кажа, че мога да свира. Аз тогава не можех. Той изобщо не знае. Аз тогава не можех. Аз не знаех какво да правя. Наистина имаше моменти, в които ще се откажа буквално, защото... Но дойде Чичо ми, който се занимава и той с музика, Красимир Куртев от Акара, и ми показа някои работи. И цяло лято свирих. И в момента съм на това ниво заради него. А нашата история двамата, как се запознахме. В 8-ми клас... Без да казваш едно нещо. Да, без да казвам конкретното нещо. Излизаме голямото междучасие и вече приключило всичко и тръгваме да се прибираме. И той се беше запознал, се беше приятелил с едно момче, което ми беше в детската градина. И да се направи на интересен, те да се избия комплексите, че аз свиря на китара. Го питам, занимаваш ли се с нещо, имаш ли някакви хобита? Той да, бокс, ти занимаваш се с нещо и аз вече, нали, толкова щастлив, че той вече ме е питал. Аз нарочно го питам, нали, с идеята да ме пита. И казвам, да, свиря на китара. И той се обръща към мен. Казва, свириш на китара? Да, викам, свиря на китара. Айде да правим група. И аз съм някакво, чакай сега. Аз свиря само от 1-2 години. Как ще стане този номер? Аз си нямам и бегла представя как да свиря сола, глупости. А реално той ми каза, аз че съм сол китара. Да. И аз вече умирам, защото знам, че сол китарата е нещо... Вау, да излезеш напред, да свириш глупости там. Сега вече са глупости, обаче тогава не бяха глупости. И цяло лято, постоянно с китарата, по 5-6 часа на ден само свирене. Викаш на мънка, отивам с китарата, свира докато се прибира, връщам се. Свири, ляга с китарата. Ляга с китарата. Насякъде. След още 1-2 седмици Тошко прави общ чат
И естествено аз знам за Стаско, обаче вкарва това въпросното момиче. И аз абсолютно нищо не знаех за нея и точно вика, това ще е нашата певица. И аз почнах да я питам неща, нали, от общ интерес. Какво се казваш? И за пеенето главно, нали, какво прави, тя вика, аз сама съм се научила. Повярвах я. Обаче отидохме на едно пак участие от училище, където пя Тошко на първия ред, аз на третия. И направо ми идеше да отида при него да му отпуша ушите, защото тогава мислех, че той е извикал, обаче следствие разбрахме другата. Стигнахме до извода, че не е той. Не е той. Да. Ама имаше един човек. Няма значение. Не, той тогава Тошко разцепи с една любима песен, която обичам да пее. Волката отляво. Той тогава разцепи. Тогава разцепи, наистина. Айде, сега е време за песента. Айде, спей ти един куплет. То край ли? Не бе, ай. Сега искаш. На посредата. Кой почва? Аз ще пусна само така да Фалшиво, няма значение, само да видим. Да бе, музиканти фалшиво. Да. Покажете таланта, който имате. Ма дай от припева, Да, припева, няма да пея в началото. Дента такова за... Няма да му. Не, ще те сложа в description. Няма. Канала ще Не знам добавям. как ще пеят. Хубаво си, да. Ще се опитам да пея, да. Ето така. Да бягам за кой ли път аз. Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години, години наред аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах, защо повярвах? Да. Малко беше фалшиво. Брутално. Малко фалшиво. Браво. Благодарим. Е по-ефектно. Със сигурност. Сега ще по-ефектно. Другия път. Другия път с барабаниста. Другия път? Да. Обещавам. Другия път тук е концерт, ще знам стига. Частен концерт. На тимбилдинг ще ги извикаме. На тимбилдинга ще ги извикаме. Има ли сте идея на сцена, горе пред хора, да пеете в друг бранш? Не рок. Не. По принцип мислям да си спазим това, да свирим рок, нали? Понеже не е уместно, нали? Стасо каза сам, че рока не е от най-популярните в България. Защо да направи спрямо като Криско? Нали? Чисто като въпрос. Да. От единия бранш скочиш на другия, който е по-известен. Защо да направят такъв скок? Не знам, не сме го мислили. Не сме толкова... По принцип, те музиканти са го казали, че като сменяш и така стилове, то става едно объркване, те феновете и самите те се объркват. Да, и вече се объркват никакви сме. Като цяло, да, феновете ще си кажат, ма те не пяха ли нещо друго. Да. Защото има сега рапъри, които сега са чалгари, нали? Да. Повече. Да. Няма да им споменаем. Айде се. Криско се казва. Наскоро се снимахме с известен рапър, обаче има една негова песен, която въобще не е рап.
Нали, там защо те интересува? Не, това пак е... Не, то пак е смяна, той DJ Мати си го каза, това ферето ли е? Това е ферето, да. Защото... Сега то... Той с това почна. Той с такава музика почна. С такъв стил, не е неговото, нали, тежък дрил там, рап. Може да. Не, те първите му песни не бяха наистина такива, които Точно, това е истинския фан. Не знаех, но те хората го знаят под този. Те го знаят под... Обаче аз искам да кажа нещо, аз съм много благодарен. Благодарен съм и на тях двамата, че в момента съм част от групата на Винцин, защото това е постижение за мен. Нали? Хубаво каза в момента, да. Хубаво каза в момента. Ти малко му кажеш си едно, че ще изгонят всеки момент. Не, всичко е възможно. Добре, аз да ги изгона, ама... Обаче да, благодарен съм, че имам група, нали. Иначе да питам, понеже гледам учили с тенски на Уиндзен, как избрахте точно такъв да бъде дизайн на тенската? В интерес на истината не сме. То беше подарък. Беше подарък. Беше подарък от... И оттам започва. И оттам започна цялата продажба на тениски. Да. И продава си и тениски. Да. Те могат да ни пишете, примерно... Да. Казва ти какъв Пишат по имейл. Да, по имейл. В Инстаграм, в месенджер, където и да е. Пишете, да, пишете размери. Размери, цветове. Цветовете какви бяха? Оранжево, розово, червено. Може и така. Ние такива не продаваме. Такива не. Все още. Не, няма да продавам. Няма да продавам. Да, като цяло. Какво мислите за Pride концерта, който беше в София? Сега не може да ни подигна тази тема, при положение, че музикална. Парай. Това не съм го гледал, защото... Не, и аз не виждам. Това с Мила Робърт? Да, с Мила Робърт, пряко случай. Това, където беше облечена с рокля на България. Рокля на България, това показва... Това според мен е толкова гнусно. Това е, нали, с извинение. Не, без извинение всъщност. Това нещо е, ти не уважаваш собствената си страна, така да го направиш. Аз направо не мога повярвам. Аз нямам против принципно тези по-различните. Обаче това, наистина ние не сме... Това беше тумач, Да, наистина беше прекалено. По принцип не сме против хора, които харесват същия пол. Ние не сме. Обаче да не го показват до такава степен. На никой не му пречи, обаче тя го изтъква, иска... Да не го парадилат. Да. По принцип аз имам, нали, познати, които са, нали... И аз с тях имам доста. Нали... Не са лоши хора, не са от тези, които го показват с цел да се забележат. Къде ще не го показват пряко. Точно, да. И да го виждаш този човек, няма да се замислиш, че е такъв. Да. Това е хубаво. Не е някакво гадно. Тук ще си го крият. Не го крият. Не го крият, просто съобразяват. Точно, да. Поне в нея случай, тя, както казахте, не се е съобразила. По никакъв начин. Да. Поне... Това е неприемливо. Гледам YouTube и излязоха ми 5-6 поредни видеа. Хора казват това не е правилно, има други казват това е правилно. Тя изразява себе си, трети казват не е правилно, уронва престижа на страната. Нали, както беше казано от един ютубър. Да. Между другото, аз преди това проект не знаех, че е така. Принципно, преди това проект дори не знаех, че съществува. В принцип, наистина, аз не съм я слушал, но... Тя Мила Робърт от изкуство малко... Сами пишете. Изкуство... Аз не съм слушал песните, дори не знам как. Аз съм ги слушал нещо като... Аз съм я чувал, нали, като име, обаче като артист, нали, такъв музикант, не съм я слушал. Пустите си някой път, че... Да, питам, понеже сега се сетих. Вие сте музикална група, би трябвало да следите Евровизия, ако знаете какво е. Да, те. Последната Евровизия, мисля, че беше 23 или 4. Заслужено ли спечели този певец? Не съм напълно. Швейцарца.
Дето беше с... Да. За същия човек говориш. Ми... Заслужено ли спечели при другата конкуренция и хърватската песен основно? Не, по-скоро... Има ли жури на това Евровизия? Да, има. Има сега, има професионално жури, което дава от 12 точки, 10-11, така нататък. Да. И фенове, които Феновете, да, които оценяват. И спрямо това се прави общия брой и се определя победител. Може би аз не съм много впечатлен. В смисъл, не съм зарадван, че той спечели, защото това е с цел да покаже, не да покаже, в смисъл, те хората са го избрали нарочно, за да покаже, че е такъв, нали. Защото втората песен беше точно рок песен. Втората не съм чул, само първата. Като цяло, според мен заслужилите, които са спечелили Евровизия с право, са Måneskin. Да, това беше единствената Евровизия, която се зарадвахме с победителя. Не, че я следя много, но Måneskin са... Måneskin не са ли финландци? Италианци. Сетих се. Поне за тяхната победа бяха чел такива статии и пак коментари на хора, дори англоговорящи, че изкарват ви, че хората пак парадират с обратното. Точно. И аз за това говорих за това певец, който ме пита. Не дали впечатли неговото представяне как една платформа въртиса? Не, лично казвам, нищо не ми хареса в изпълнението, но имаше много по-хубави изпълнения. За мен лично, не знам, за другите обаче имаше много хубави изпълнения. И, да, то нормално. Не знам дали са познати, но поне аз не ги гледам толкова. Ако оцеля датата и реша да се го пусна. Да. Той има първо полуфинали, мисля, че ден-два преди финала. Там всички европейски държави, 2 полуфинала и самото жури определя. Мисля, че колко? 21-2 държави трябва да са на финал. И ти правят нещо като концерт, всяка държава с по една песен. И сега като казах Евровизия, впечатлени ли сте от най-добро от Димитър Кос, мисля, че беше. Не Димитър Кос. Беше. Костов беше накрая. Да. Кристиан Костов. Кристиан Костов. Кристиан Костов. Той тогава беше на второ място. Остана на... Песента му беше много красива. Песента му е наистина голям. Хубава. Обаче... След това се загуби някъде. Загуби се. Не, доколкото знам, той беше извън България след това. Извън България, да, ама... Той в момента, нали, пак е обратен, но абсолютно нямам проблеми. Второ място, наистина, Beautiful Mess, май се казва песента, наистина тая песен си наистина много. Добре, мисля, че португалец тогава трябваше да спечели. Защото португалец е излезе сам на една малка сцена и пя. Сам. Без никакви вау ефекти, без нещо друго. Не беше нещо вау. Аз съм запознат тогава. С тази Евровизия съм запознат, не беше нещо вау. По-скоро те спечели, защото пя капелно, негова песен, нещо като опера, нали. По-скоро заради това журито коняха повече към него, отколкото към Кристиан. Поне, доколкото съм запознат с конкретно тази Евровизия, която сега дума в момента, той с песента си показва, че има, мисля, че болно сърце. Някаква болест имаше. Не съм сигурен дали беше сърце. Не знам, беше... Да, беше взял такава статия, че един вид с песента показва, че... Иначе има много такива песни, които се показват на европейската сцена, които разбираш ли дали е някой роднина, дали някой твой приятел, дали е родител. И има такива, които и печелят, само защото показват нещо, което принцип не мисля, че трябва да се показва на сцена. Една българска песен, не съм сигурен вече кой е изпълнен. Мисля, че Виктория, преди няколко години. С снимка не съм сигурен дали беше баща или брат.
Но да, излезе на сцената с снимката до нея. Така. И взе, мисля, че някъде по средата на таблица. От 22-3 до 12 до 10. Аз мога ли да питам едно нещо? Да. Какво мислите за тази прословута американска певица Тейлор Свифт, тъй като не знам как да ви задам въпроса, но аз, тъй като съм много некомпетентен в тази сфера на музиката, да. Какво мислите за нея и нейните фенове, защото аз виждам и чувам някакви много странни изблици, изказвания от тях и тези, които не я харесват. Какво мислите за нея? Защото, между другото, извинявайте, че ме прекъсвам, но преди 2 дена, може би, видях някакво видео в интернет, което под него коментар имаше някой човек, който беше написал, че нейните песни се отнасят само за нейните неволи с мъжете. И в момента, в който отворих един сайт, написах в Google Taylor Swift Music Lyrics, и първата песен, която отворих нейн текст, беше за някакъв мъж, с която е имало такива интимни отношения и разговора се едно като баща. Аз пак казвам, не разбирам от тези неща. Ако може да ми кажете мнението си. Значи, според мен, абсолютно всеки един артист има своя стил и има свободата на словото, може да пее за абсолютно каквото си иска и по един или друг начин просто изказва своите емоции само с песен. Не мисля, че му е пееш за каквото си искаш. Можеш. Не, има малки изключения. Има голяма разлика между това да можеш и това ще чуят. Защото ти може да пиеш каквото си искаш, обаче кой ще чуи? Да, обаче не я слушат, нали? Не, защото те бяха казали, че най-добрият китарист, нещо такова бяха казали. Да, това е най-голямата лъжа, която съм слушал някъде. Това е най-голямата простотия. Те говорят или за сега, или за като цяло. Той за сега пак не е най-добър. Сега доведете ми Тейлор Свифт и тук да видим кой е по-добър. Тейлор Свифт е с 25 милиона мъжнота. Не знам на нота. Нота ти гола. Но на вас се зазали ли този скандал с Диди и Джастин Бибър? Не съм чувал. Ако искаш да разкажа. Значи тази сутрин отварям TikTok и всяко второ видео за Диди. Това е един рап изпълнител, който стана и продуцент, който събира известни личности като Джастин Бибър, Тейлор Свифт, Бейонсе, Джей-Зи. Нали, Джей-Зи и Бейонсе са скандални личности, които според някои са се продали душата на публика. Не на публика, на дявола. И Деди за трафик на хора и сексуално посегателство на тях. И Джастин Бибър поради скандала с Деди се беше оттеглил от това, защото той е от много малък. Професора му вика. От по-малък от нас на 14, на 13-14 стана световно известна личност и това някак тежи на него и затова буквално се продаде авторските права. Джастин Бибър. Бях се зачел днеска. Ти сега го разбирам от тебе. Той в TikTok всичкото. В TikTok ми има, нали, She Knows, нали, тая песен, дето са пее She Knows. И преди това има някакво и за Майкъл Джексън, и за Майкъл Джексън, за Лев Тай. Защото Майкъл, не знам, може да е вярно, обаче аз не мога вярвам на 100% на TikTok, нали знаеш? Абсолютно, има. Като цяло не може да вярваш на 100% на нищо. Благодаря ви наистина за участието в нашия подкаст, за този много интересен и приятен разговор, който проведохме и за всички съвети и неща, които казахме към публиката. Благодарим. Благодарим ви много и до следващи участия, срещи. Не знам какво да ви кажа, но да. Чакай, не съм забликан.
Колеги, можем ли? Да, може. Аре, вие преди не сте ли били на интервюта? Никой не се Не. Ти си първи на интервю. Не, чакай. Те, ти тук ще го почвам. Не знам какво да кажа, аз не мога да го измисля, човек. Много се стресираш. Стресирам се, защото не знам какво да кажа, човек. Просто си го казваш. Да, имам 10 скрити деца в мазето, смисъл голяма.